Здравейте, Вокс 3 ютубери, аз съм Кик и това е 60 епизод на Minecraft Take It. В този епизод ще правим едки вътре направо 8 реактора чембъра. Това ще правим. Първо за начало 8 машин блока. Това е един стак Refined Iron. Трябва да си рафинирам. Да имам още Refined Iron, защото... А, супер, това е просто. Така. Сами трябва такива... 4 по 8... 32. Така. 32 такива... 16... 16... 48... Refined Iron. Добре. Така си го изчислих аз. 48. Са 48 бронз и тин. Не, направо. Аз може би в този епизод ще направя само един, да ви покажа колко трудно се прави. Нали? А по-извън кадър ще си го правя аз. То ето, прави така. Ето трябват ни такива. Ние вече ги правиме. После такива, те спрат едно такова. 4 купър около него. После ни трябват, нали, 3 такива, шимблока го имаме и едно такова. То е нещо охлажда, защото има такива две, едно такова, Advanced Circuit. Ето как се прави той, е така. Така. Имаме 8. Само да видя тук какво става. Две Dark Matter. Red Matter, извинявам се. Онова там докато се прави. Те така ще бъдат. Айде, къде е дървото, къде е дървото? А, така. Сега има тук какво става? Половината. Тогава кори това има. Товато беше стигнало до лава, забрах да го оправя. Бедрок. Окей. Okay. То тук що стигнало? После трябва да си бера рудите отстрани. Как съм идвал? Какво е там? Там в далечината. Николит седи. Опа. След малко че слизаш пак. Али сещаш? Охо, колко яко. Но басейна зад къща се получи доста добре според мене. Още си ме кефи. Това свърши. Така. О, аз съм имам повече. Сега, малко по-трудната част.
8×3=24 сега такива ни трябват. Нищо, те ще си ги държа в мене си. Ще ги имам запълно там. Феле. 24. О, бъркам се. Оф. Профашнато айрон. Вадя по един стак такова. И си ги правя. Пак, какво стане, стане. Кап, 24. Айо, компресора. Майко, а то компресора не ми е апгрейнат. Аз чуя, що толкова бавно става. Че, виза само. Не бе. Глупости права. Как спрей? Сериозно? Само това. Синино много. Това сега ще си го направя. Че съм... Имам ли... А, ето им, да. Така, само трябва да взема малко обсидиан. Така, ето нещо ново да направим. И кътвам и ще се върна когато го направя. Така, но се върнах, ето го, новия красавец тук. Ето, това PCI, това са едно оборот и нещо такова. Колко повече, толкова по-бързо ще работи. Така че, а когато не работите спада, така че по-добре си го дръжте винаги включено. Когато само включено не точи енергия. А когато е включено и работи и точи. Сега ще демонстрирам, ама то не се е заредило на макс и все пак вижте колко бързо прави. Така че, много яко. Какво ми трябваше? Не бе. Те са, те как се праха купър. Тя ето ще ми трябва още малко. Но съм тук, пак ме прекъснаха. Само си го направя това. Ама те не му стакват. О, проблемо. За какво са кристалните честове? Най-добрият приятел на Майнкрафтера. Така. Остана и това. Значи аз само ще ви покажа как се прави, защото няма време. Редстоунът ми трябва. Такава ли имам ли? Нямам. Вау. Един адванснат. Чай, тук трябва го оставам. Окей. Трябва само да взема бързо две лапис. Така. То два снат. Друг по трябваше. Окей.
GTA. Сейчас взем две такие. Ага, да. Ну тако. Така. Аз звън кадър ще си направя всичко останало. Но не се сърдите. Ето го и него, то не трябва 8 такива. А ето, свършихме и този епизод. Благодаря, че гледахте. Заредихме на печка, направихме нов компресор. Показах ви как се правят частите на реактор Chamber. И това е. А, ето, това на 95 000. Принцип май че на 75, но заради това май че едно да 5000. Ето 5000 да. Боря, че гледате, коментирайте, оценяйте, абонирайте за мен в VBOX YouTube. Подчертам, в YouTube клиповете излизат по-рано. И мога ги гледате. Айде, чао!